Уважаеми зрители, сега ще ви покажем какво се случва зад кулисите в 7/8, докато се снима Ред колегията. Вижте магията на телевизията от първо лице. Чакай, какво избираш ти? Да те лъжат красиво по телевизията? Направете ми още едно мазно кафе. Като Кирил Петков да стои по телевизията и да те лъже. То сяй кафе да му па. Аз съм синоптик, да не съм севитьо. Пак ще иска от онова скъпото, дето е изакано от цибетка. Допрети ми кафе, бе. Друго исках да... Айде, че шефа чака, ай по-бързо, напъвай. Не виждаш ли, че съм с запек, бе? При условие, че този хеликоптер е... Няма кафе. Що бе никой не ми прави кафе, бе? Не си Христо Иванов. Защото лоша дума. Бе, направете ми кафе, пети път казвам, бе. Не смеят да ни... Кафява си Има ли някой отзад? вкус на кафе. Как след малко, бе, казах преди 1 час. Дай, напъвай. Само гледай да не омажеш. Ти си забравил, аз съм водещ. Забравил си времето какво е. Забравил си кой седи тук. Ще кажа аз. Времето е идеално. 2 часа чакам за кафе. Какво, извинявай? Ти ако знаеш как съм ти го направил това кафе. На маймуна ме обърнаха тук в тази телевизия. Еквизитор, синоптик, сега и цибетка станах. Кафето пристига. Нещо не е наред.